Тази програма е създадена от приятелите и партньорите на служението на Дженифър Леклер. Надяваме се, че ще се насладите на днешното учение. Ако искате да бъдете изключително ефективни в битката, трябва да използвате правилното оръжие. Използването на неправилно оръжие е като да се опитвате да отсечете дърво с нож за масло. Може би в крайна сметка ще успеете. Може би в крайна сметка ще направите вдобнатина в него, но ще се изтощите, опитвайки се. Амин? Някои от вас са уморени от битката. Казвам ви истината, защото не използвате правилното оръжие. И ако използвахте правилното оръжие, това дърво щеше да падне. Този дявол щеше да се премести. Този пробив щеше да дойде. Щеше се случи, алилуя. Чувството е добро, нали? Да, така че някои от вас не искат да спрат. В тази серия правим серия, защото искам да ходите в победа. Уморен съм да виждам уморени, пребити, счупени, разочаровани хора на Бога. Ако видите имейлите, които пристигат в нашия офис, имам предвид, мили Боже, това разбива сърцето ви. И не мога да оборудвам всеки индивидуално, но правя всичко възможно. Да изляза в народите и да споделя словото на Господа, че Исус умря, за да имате победа. Просто трябва да го изпълните. Амин. Отче, благодаря ти за помазанието на Духа на Бога днес. Ще ми помогнеш ли да бъда ясен? Ще ми помогнеш ли да изразя Твоето слово и да го облека с помазание? За да изгради вяра в сърцата на хората, които го чуват, особено на уморените, Боже, които са преминали през дълги битки, Боже. Нека намерят ключ днес, който ще ги издигне и преведе, защото сме на прага и ще влезем в него. В името на Исус, амин. Така че сме на номер 37. Останалите от вас съжалявам. От 1 до 36, знаете ли какво? Светия Дух просто им предаде от 1 до 36. Бяхме в Моравските водопади. Знаете, късно през нощта няма какво да се прави. Почивахме. И попитах пророк Ванеса, искаш ли да гледаме Матрицата? Имам предвид, не съм я гледал от 20 години. И знаете, в Матрицата човекът сяда на този стол и човекът сяда на този стол и просто му слагат този малък компютърен чип. Той казва, знам кунг-фу. Аз съм като не може да бъде. Нямаше ли да е страхотно, ако Бог можеше, изтегля много неща в нашия дух. Той го прави, особено когато се молим в Святия Дух. Нека преминем към номер 37. Попитайте Святия Дух. Това са тактики за успешна духовна война. Попитайте Святия Дух. Какво оръжие да използвате? Трябва да го попитате. Попитайте го. Понякога мислим, че знаем най-добре. Знаете ли, имаше едно старо шоу през 50-те и 60-те години, наречено "Бащата знае най-добре". Той знае най-добре. Святия Дух знае най-добре какво оръжие да използва във всяка битка. Хирургът използва различно оборудване. Виждате преди операция 10 ножче. Не използват 30 ножче, тъй като би ги разрязало. Те използват 10 ножче. Амин. Когато голфър играе голф, знаете, те използват патър, когато са близо, но използват клуб, когато са далеч. Защото ако използваха клуб, когато са близо, нямаше да имат прецизността, да. Просто го вкарат точно в дупката. Има различни инструменти за различни ситуации. Има различни оръжия за война, за различни битки. И Светия Дух знае точно кое оръжие да използва в всяка дадена битка. Някой да каже амин. Може да се окажете в подобна битка, която сте водили и спечелили в миналия сезон, но това не означава, че ще използвате същото оръжие, за да постигнете победата. Не можем да предполагаме в нещата на духа. Трябва да бъдем точни в духа. Някой да каже амин. Искам да кажа, че има основни стратегии, които винаги трябва да прилагаме и разгръщаме. Името на Исус е основа. Нищо не работи без името на Исус. Амин. Щитът на вярата е основа. Нищо не работи без вяра. Говорили за тези неща, но ако искате да бъдете много ефективни във войната, някой да каже това съм аз. Аз го правя. Амин. Ако искате да бъдете изключително ефективни във войната, трябва да използвате правилното оръжие. Използването на неправилно оръжие е като да се опитвате да отсечете дърво с нож за масло.
Може би в крайна сметка ще го постигнеш, може би в крайна сметка ще направиш пробив, но ще се изтощиш, опитвайки се. Хайде. Амин. Някои от вас са уморени от войната. Казвам ви истината. Защото не използвате правилното оръжие. И ако използвахте правилното оръжие, дърво щеше да падне. Дявол мести, пробив дойде. Стана. Алилуя, алилуя. Светият Дух знае. Някой да каже, Светият Дух знае. Светият Дух знае. 2 Коринтияни 10:4 ни казва, че оръжията на нашата война не са плътски, но са могъщи в Бога за събаряне на крепости, събаряне на въображения и всяко високо нещо, което се възвишава против познанието на Бога, вземайки всяка мисъл в плен за послушание на Христос, че когато нашето послушание е изпълнено, можем да вземем сила над врага. Алилуя. И така, гръцката дума за оръжие в този стих е хоплон и означава всякакъв инструмент или уред за подготовка на нещо. Означава оръжия, използвани във война, оръжия или инструмент. А гръцката дума за война е стратегия, което означава експедиция, кампания или военна служба. И така, какви са оръжията? Говорили сме за някои от оръжията. Говорили сме за някои от броните. Знаете, хвалението е оръжие, поклонението е оръжие. Знаем името на Исус, меча на духа, но Господ ми показа. Ще имате по-малко проблеми с дявола. Някой идва, оплаква се, злобен, неприятен и не получава нищо. Ако ходите в плодовете на духа, да, амин. Знаете ли какво? Мирът е оръжие. Амин. Исус ни каза, че врагът идва да убива, краде и разрушава. Но Той дойде, за да ни даде живот в изобилие, пълен, до преливане. Ако не живеете изобилен живот, живеете на грешната страна. На Йоан 10:10. Време е да се борим обратно. Време е да направим декрети за победа. В моето ново духовно ръководство споделям пророчески думи на мъдрост, директно от сърцето на Светия Дух, които ще помогнат да обновите ума си, укрепите духа си, разкриете стратегиите на врага и ви подготвят да преодолеете. Всяка преданост има библейски препратки за вашето изучаване и мощни декрети, за да командвате победата си. Дер Синди Трим казва, че декрети за победа е значителен принос към разговора за духовната война. Тя казва, че е изпълнена с видове молитвени стратегии, важни да спечелите духовни битки, план за библейски успех. Вземете вашето копие на декрети за победа, дневни пророчески стратегии за победа в духовната война от книжарници. Невидимото царство на духа е по-реално от това, което преживяваме с нашите 5 сетива. Отвъд завесата на това, което очите могат да видят, армии от ангели и демони активно работят. Библията казва, че всички християни са въведени в това измерение чрез Исус Христос. Много хора, които виждат в духа, не знаят какво виждат или не разбират измеренията на духовното зрение. Но книгата «Измеренията на ясновидството» ще ви помогне да отключите тези мистерии. От Дженифър Леклер. Книгата ще ви помогне да различавате какво е от Бога и какво е демонично. Ще интерпретирате дейността, която виждате в духа. Ще се свържете с това, което Бог прави във вас и чрез вас и ще проявите пробиви за себе си и другите. Измеренията на ясновидството ще ви предостави полезна информация, практическо обучение, библейско приложение и мощни молитви за работа в духовния свят. Вземете своя екземпляр от измеренията на ясновидството, от всяка книжарница. Амин. Любовта е оръжие. Амин. Радостта е оръжие. Амин. Радостта от Господа е вашата сила. Вашата хвала е оръжие. Тези неща са оръжия. Плодът на духа, самоконтрол, кротост, доброта, търпение. Дяволът полудява, когато се държите с любов към някого, който се държи лошо с вас. Правя аз. Искате да ми изпратите груб имейл да дойдете на събитие? Ще ви оставя без думи, скъпа. Ще ви накарам да се почувствате благословени, че вече няма да ми изпратите груб имейл. Амин. Защо? Това се нарича движение в противоположния дух. Амин. И това е искрена любов, защото никой не би го направил само за да докаже нещо, нали? Когато идва преследване, идва и славата. Когато идва преследване, славата идва с него. Кажете, чакайте, има слава за мен. Има плод, който мога да покажа, който ще покаже на всички тези хора около мен, че това не ме движи. Амин.
Тъжно е, че виждам много хора да се справят с изпитанията. По-добре от християните. Амин. Бях журналист и ги интервюрах хора. Интервюирах една дама в Майами, и тя беше адвокат и получи рак на гърдата и трябваше да се подложи на химиотерапия, но продължи да практикува. Не можех да повярвам. Тя продължи да практикува на пълен работен ден. Тя продължи да ходи на фитнес всеки ден и беше болна, повръщаше и всичко това. Нямаше коса на главата си, но устоя на всичко това и се излекува. Амин. По същото време познавах друг християнин, който само се оплакваше, мърмореше, стенеше, жалваше се, ядосваше се на Бог, се лежеше в леглото и почина. Да, конечно. Има духовни принципи относно отношението и ходенето в мир. Неверниците може да нямат Божия мир, но някои имат повече мир от някои християни. Да. Амин. Бъдете уверени, че има правилно оръжие за вашата експедиция и вие сте оборудвани за битка. 2 Петър 1:3 казва: Неговата божествена сила ни е дала всичко. Някой да каже всички неща са ни дадени, всички неща, които се отнасят до живота и благочестието, чрез познанието на онзи, който ни е призовал със собствената си слава и добродетел. И когато използвате това оръжието, когато чуете от Бога, казвате: Господи, какво оръжие трябва да използвам? И той казва: искам да използваш оръжието на благодарността, защото и това може да бъде оръжие. И тогава започваш да се разхождаш, благодарейки на Бога. Бях в пощата, имаше дълга опашка. Случвало ли ти се да бъдеш в една от тези дълги опашки в пощата? Хората стават наистина неприятни в пощите. Знам защо толкова много стрелби стават в пощите, защото... Забелязали ли сте колко хора отиват да отидеш пощенски? Чували ли сте го? Затова... Защото хората се ядосват в пощите. Бях там и беше 30 минути, 40 минути съм на опашката, ядосан съм, започнах този дух. Той е също и в Walmart, този дух. Така е. Нали вот? Да. Аз не ходя в Walmart, защото когато отида в Walmart мога да усетя... Живеем в дигитална ера, в която можем да имаме приятели по целия свят. Но истинските, дълбоки, лични връзки са трудни за намиране в забързания свят. И намирането на църква, която предлага пророческо откровение и практически ключове за преодоляване на плановете на врага за вашия живот, може да бъде трудно в свят на църкви, ориентирани към търсещите. Въведете AHOP онлайн инициатива на Awakening House to Prayer. Ние сме глобална общност от вярващи, които страстно преследват Божието присъствие. Ние сме пророческа църква, където Светият Дух действа. Ние ви даваме сила да живеете живот на свръхестествени пробиви. Свържете се и създайте истински връзки в глобалното семейство на Awakening House of Prayer. Ако не можете да дойдете в Флорида, посетете църква онлайн.